Какво очакване на спортно събитие номер едно на десетилетието? Боя между Марк Рептила Зукърбърг и Илон Изкуствения интелект Мъск. И спортен свят ще ви освежи в жегата. Първият хладен душ идва за актьора Бен Стилър от тенисиста Ник Кириус. Ник Кириус обаче уточни, че е ползвал Бен Стилър само за пример и критиката му не е била насочена точно към него. Бен Стилър was in the crowd and then there was someone next to him like trying to tell me how to play. I said, "Do I tell Ben Stilър how to act?" Прохлада в изгарящите лета намираме в планината. Нищо, че и там понякога има толкова много хора, че направо са един върху друг. Най-сигурно си е на морето или в басейн. Още по-добре под водата. Виждате нов спорт. Подводно торпедо, съчетаваш гмуркане, дърпане, дране с неизрязани ногти и опити да удавиш противника. Но така де, каквото и да е, само да не се печем на глобалното затопляне. How dare you? Горещината размеква мозъка и най-елементарни удари в билярда стават достъпни само за гросмайстори. Топлинен удар не се тича на щафета, защото може, абе, да тръгнеш в обратната посока. Затова есента е най-подходяща за спорт. Температурите са супер, а кълта пред вратата играе защитник. И то много по-добре от... Хари Магуайо!